Здравейте хора, днес ще играем на Дженга. Да видиме кой ще бъде първи. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Ами той ще бъде първи. Близко беше, давай слагай го. Пихме по-ново вино. Я да видим. Почти 2 часа стана и 7 година бехме на крак за Перник. Така че тежка програма. Ето го. Тежка. Успяхме. Ето го, хареса Това е това къде е? Успя и Гошкин. Така, от тук вече можем надолу, нали? Точно така би трябвало да е. Верно. Ето го. Сега съм аз. Кокошката успява. То там Гошкин! архитектура. Близко. И успява. Тук е леко голен. Не. Бутилките оцеляха или на сол станаха? Не. Махаре. Ще продаде. Се притеснях дали ще стигнат по предназначение. Не. Това може да го вземе. Махат, магана и видя. Ето го. Ти взима ли синята стрела? Гошки. Поедно кръвно. А чика емо много ми хареса. Обран, Не, тук няма да умерен, няма пиян или няма нищо. Ето това е шорт, хора, време само на 3 минути, така че ако не видите цялото видео, ще го довършим в още едно. Ходихме днеска до Гинийския манастир. Ето го. Стой! Чакай малко, бе. Ай, ти там не можеш. Можеш от тук надолу, от тук надолу. Шеф чупа бил той! Тук Между хора, той е голям шеф. Тук се може. Много хладнокръвно отново. Я да видим. Гошката играе без да се притеснява. Иншалла. Ето го. Добре, да направим гранд ползинг. Технично. То кога се очерта, не е много скоро. Клати се. Сега ако това го махна, ще бъде много нестабилно. Добре, де. Не. Много напечено. Не, тук не става. Не. Ама организирай Майче на тераса. става. Ще останат специално на по-добре село. Ето го. Ето го. Един път. Не бати. И как ме да върши. Значи. Да, бе, Извинявам се. Да видим.